Различни формации участваха във вечерта на хоровото изкуство и зарадваха с изпълненията си жителите и гостите на Кюстендил. Тази вечер сме посветили на хоровото изкуство. Надяваме се, че те ще ви заредят с положителни емоции и енергия. Концертната програма ще започне с изпълнение на смесен хор братство с хормайстор Русица Иванова. Формациите изпълниха емблематични за своя репертуар произведения. Представени бяха български, руски, планинарски и стари градски песни и шлагери. Звучаха църковна и съвременна музика. Произведения от изтъкнати български и чуждестранни композитори. В програмата бяха включени изпълнения на туристически хор Осоговско ехо, смесен хор братство, вокална формация Неразделни, музикална компания Пей сърце, вокална група Edelweiss и други. Концертът е част от богатата програма на читалището, посветена на коледните и новогодишни празници.